Добре И здравейте дошли. всички, които ме гледате, аз съм Monster Gamer, тук с мен Артерите и Bayer 11. И днес играем в Magma Craft. И този малко байер е оф камера идиот. се развихме. И днес и аз ще снимам. И за Не, втори път това е. снимам, всъщност това ми е втори епизод на същия Сега ден. ще ви разведа малко и с нашото Вече сме ги развеждали. село. Това е къщата на Артерите. Да, моята къща, прекрасната моя. Да, може да не ми тук заставаш докато пред лицето. Нали това е е, неговия... чест рум за сега. Да, Така, и тук ето броните ми, тук всичките ми неща. Чайте да ви покажа айрона, с който най-много се гордея. Аз Три имам стака. 2 стака. Три. Да бе, 3 стака. Да не си ми ги бивна. Аз имам 40. Еми, ти като не копаш, ти какво искаш? Това ще ми е, Тук са това ще ми е неговите следващия цвети. чест рум. Чакай, къде бе? Това тук. Това ми е фермата. Това е за Sugarcane, но за сега нямам Даже Sugarcane. той ще си продължава тук още една къща. Той знае, това ми е чест рума, ти казах, ама ти си глух. Така, това е къща на Bayer 11, която още... Не е готова. И Отвътре трябва да- изглежда малко по-гадно, отколко навън, но да, става. Сега да покажем къщата на този, Но който това е снима. моята къща. Да. Малката ми скромничка, големичка къща. Аз не те виждам. дървесна. Да. Която тук вътре съм сложил един армор стенд, тук е на един голям балкон с... Репер стана стейшъна си го е стъпа преместил и долу. клетка, и тук е бъкано с зелено навсякъде, искам да разчистя малко. А тук долу ми е големия... Не е баш най-големия. Теструм. И това ми е моя Енвил. Чай да добавя в клипчето една баничка. Базикам се, няма са. После. А това тук ми е печката. Взех неговата идея, защото не може да стават тук редстоун системи, иначе ще си направя една друга. Не може да се Това е, правят рестор аз системи. знае. Аз казах, че Помниш може ли? и да не можат. Да не могат. Та той пече нещо, каблстоун. И И така, ако прибира всичко. аз викам да ходим малко на Wood Adventure, който иска. Така. Аз слизам надолу. Тук няма fall damage, което е страхотно. Да. И на няколко пъти артерите се караха къла, че ще западне. Сириас, не ми махна дървото. Дървото е твърде голямо. Това е какво тя каза. Верно ли? Това е Има ли какво тя каза, човек. Твърде е Абе. голямо. Ако сващате малко по-стари, ако има, Да. които ни гледат. Ама няма да има. За съжаление. Аз Може и сигурно да ще няма. трябва да си това това. Така, тук като натиснете десен бутон с някой инструмент... Нарича се MCMMO. Да. Може да направя ревю на този плагин. Зависи от... И аз сега ще се пробвам да щупа това дърво. Да, и... Да, разкара го. Не ми е дървото. Аки 3 дърво. И след 200 и сумати си секунди, 300. Добре, аз отивам на хомето. Така. Това ли беше? Ами Това аз ли тук... беше? Аз толкова ще разправям, човек. Прецака ми се това. MCMMO-то, сега трябва да чакам някакво си 100 секунди. И сега вече може да си говорим свободно, ако аз викам. И аз в момента ще си правя тук чест рума. Защото иначе в онзи таман не е хубаво. Сериозно, кой пак ми е сложил листа? Оман. Валя! Не, наистина аз не съм барал къща. И аз аз бях с Сашо. Не бе, преди може да е било. Няма Нещо да. обаче здравата ми цепи. Давай, малко ми цепи на мене. Аз казах, ще го оправя, но все още не съм го правил. Е същия ден, когато снимам. Първия клип и втория клип. Просто чакахме... Какво е това минимап левел? Аз не използвам минимап. Ами този минимап левел не значи минимап левел. Минмап. Минмап, да. Нито. Това дори не го ползваме, така или иначе аз си го свалям на нула винаги. Нямаш какво и аз. Като го гледам как ми цепи само за да го сваля. Аре бе! Да, сега ще забие, забравих да ти го кажа. Уау, и пак ми се дигна. Видяхте? Аре, седи тука. Слез! Моля те! Добре. Дон. По-добре. И на мен няма да ми стигне бърчвуда. Тук е нашия малък шоп. Много грозен малък шоп. Да, който така затова и аз тръгва. признавам, че е грозен. Така, тук имаме малко табели. Това е платена реклама на нашия шоп. Ако искате, долу ще напиша командата, за да се портнете и да си купите малко неща. Ако изобщо ще влезете в този сервер. Сложих IP-то в първия сервер.
Я го им това. Аз трябва да го сложа и в първия ми клип. What? Казвам, не зависих, че това е джингъл. Майко ми. Да, тук е шантава къде знам. Уау. Аз съм си... Ама аз трябва верно... Аре бе. Аз трябва ще направя един централен чест, който ще оставам с най-важните неща. Не тук долу, само трябва да слизам. Аз направо се чудя дали да направя една дупка е така, за да мога да си скачам. И ще си направя е тук една стаичка на там ще продължа. Дай, гледай го като мене. Не съм казал, моята е тази долната стаичка и така ще направя така малко и... Тук, например, си сложа всичките ми... Не. Мишката ми Аз дори сби, не знам. много съжалявам, хора. На мен винаги ми... Аз смятам да хода след малко да хода да копам. Не знам дали на хората ще им се гледа, но... Силно и аз скоро ще стримам. Стрим. Да. Кой ще те гледа? Първо поне събери малко 200 абоната поне, Да, прав си. защото ще стримваш, няма никой да те отвори. Вали ще ме отвори. Да. Каквото съдно, не да чуя. Ами да, Сашо, ти ще си говориш. Той има други хора, Някой които ще са сами вл- човек. Някой ще влезе да изведнъж и вика, бах, той си говори само. Аз хора издето бях за малко апака, но... Също някой влезе и гледа и те гледа как само си говориш, само и вика, той от качалка не мога да го гледам. Аре хой в мината, казвам. Ами аз още имам работа в къщата, What? казвам. Вау, проскилове. Отидоха проскилове. Какво направи, бе? Ние от това от фермичката скочих така през прозореца, без да скачам и се опитах отдолу да се върна и ще стана. Пак се пробвам. Втори опит. Не, всичките ми скилове загинаха. Текоха в канала. Всичките ми епитемки. И на джампове, и т.н. Имаш Окей, аз скилове? отивам да си взема нещо за пиене. Топо се не напи. Аз си правя чест рума. Както и забелязвате, хора. Съжалявам за лага, казах, че го оправя, но за сега... Да, това ще... Сега ще го търпите. За сега... О, мага, пълен ми инвентар. Да. Така ли не ще подреждам? What the? Какво направи ти, бе? Аз? То си го щупи, бе. Защото си ги размествам, нали ти казах, ти си глух? Да. О, прибрах си честовете. Аз увеличил ли съм спикър? Не. С моят микрофон е малко по-тих, отколкото на вас. На мен аз съм си усилил всички да се чуват колкото, както аз ги чувам. Някъде около средата, човек, и се чуват перфектно. Не надявам се. Моите са 50-60%. Така. Да, пак ми Да, пълен да. инвентара. Ей. Тя настройки трябваше да мисля по-рано, но да се сетих. Тук изглежда някакси странно, там не ми харесва как съм го оставил, този крафтинг е било просто не убива желанието да играя. За малко падна. Паднах, да. Вау. Про скилс, човек. Не, мога да се кача. Аз кой ти казах, че всички скилове заминават? Човек, аз се качих обаче. О, да. Да, ще ви покажа. Тук съм. Никой да не ми бара кокоа бина, който ми е около къщата, защото ще го чука. Тя да е малки деца могат да гледат. Да, наистина. Говоря не като онова, като да ви пребия. Да, ама все пак. Да, тук, като влезете в сервера, има тук, за да... А може и никой да не ни гледа. Да отворите този чест, трябва да ботнете, да отидете на сайтовете, да ботнете. Да, бе, обяснявай как да Имате- вотват. Те със сигурност не знаят. Има някои, които не знаят. Например, аз влезах в един сервер, не знаех какво е това бот, пишех го и ми излизаха някакви неща. Той не знае кой е вод. И викаш, страхте да ти хакнат нещо. Ева, що? Да, Херобрайн, после се чуди, що... Къде че е къщата? Херобрайн, Това защо ми е открадна по-чест. нещата? И може да ви се паднат... Аре, покажи ми ги, бе. Добре, аз съм спечелил тия неща. Това чест съм ги спечелил от... Спокойно, аз ги виждам най-добре.
Тук има пошанки. Шоп. Да. Нека се приберем в холма и да ходим в мината. Кой Отивай. да сме? Аз за сега имам работа, ти казах. Вало, идваш ли с мен? Не. Не. Ами, И ще бренчваш соло. се бренчваш само. Да, аз искам лока. Извинете, ако чувате това от устата ми, просто Аре бе. неконтролируемо е. Power level 75, mining Май, 44, woodcutting 25 собак. и другите са ми зле. Къде да тръгна? А вие обяснихте ли им за MCMML-то? Да. Да, Аз първи обясних майче в моето първо видео. Да, обаче смисъл да да направя, ако някой не го разбра. Сашо нямаш как да пропусна да го обясня от моя. Вместо да ме остави аз да го. Ти нали много знаеш, човек? Ми го каза вчера. Сега да го обясня. Чай. Нищо не виждам. Армор стан да имаше кръв, човек. Вау. Най-мазният бък, който съм виждал. Трябваше да си взема торчува, бе. Знаеш, че трябва да си взема торчува, никой има кол. Аз ли Някой има ли кол? Аз имам Сашо. много, но в момента работя, така че не мога да дойда. Ами да си го взема. Това Аз тук сега спирам, че просто така че за умер. един айрон блок идва веднага. Бум. Аз като дигна 30 лева ще ходя на Warp Enchant да пробвам. Да О, пробвам се трябва да ходя до къщата. О, ужас. моя О, имам идея. О, да. Искам да слушам. Омага. Най-яката идея, човек. Кажи, защото хората искат да чуят. А не. О май гад. О. Както вие казахте, малки деца могат да гледат. Сашо, не заслужаваш да имаш канал. Аз само О, това беше сурово страна на... Видях какво Сашо прави. Тройна автоматична печка. Да, кажи му на Пламен, за да ме изкопира. И без Окей, това щеше да види. айде, лях. И аз не виждам What къде... the fuck? Какво? Нецензурна дума, нецензурна дума, нецензурна дума. И не виждам абсолютно никакъв смисъл в това. Yes. И ми изчезна. На мен ми изчезна от екрана. Ти армор стендове ги помисли за някакви хора, които си ги купуват. Да, и при мен аз начало като ги видя. Сега моля ми да дадеш малко кол. Не. Вижте го как хаква, гледа към тавана и опа! Бати хака, човек. Там просто има един крафтинг тейбъл. Ама е видим. Много невидим. Само отгоре мога го видиш. Иначе не е невидим. Окей, искаш да показвам на зрителите как се може. Верно. Сега аз преди не го виждах. Аз си чизъм, човек. Аз си таковам отгоре. Трябва да сложа. Ще да кажа, Валю, какво още ми правиш от къщата? Виж отгоре. Ей, Валю копира Сашо също за армор стенда. Ама чакай, Сашо си е сложил два, си сложих един, Валю, ще ме копираш. Твой enchantment ли е? Значи копираш сигурно мене, ще а? чам това. Моя има броня Iron. Защо иска бил си толкова айрон, е така да... Не, просто нямах място в Ender Chest. What? Между другото, наистина и на мен така ми се случи. Бях му сложил броня, враснах го с брадвата и му набих 3 сърца. Аз му набих две, После го ударих още 2 пъти и се щупи. дропна ли ти? Да, Драпна ли? да. Брат, не искам да го пробвам. Моля да ме изубиш. Ти пъзлото. Аз имам два крафтинг тейбъла тук и си чуя кой ги прави. Гледайте хора, нинджа скилове. Не! Грешен бутон! Мис клик си хвърлих кирката! Не! Даже аз го гледах, Валю. Знаеш какво беше смешно, как гледам как фиу надолу. Добре, втори рунд. Втори рунд. Да, бах кирката.
Сега, гледайте. Оу, да, видим. Оу. Разкилове. Аз дори не те гледам. Ще ми помогнеш ли да се кача? Не, ето ги, там са проскиловете. Там ги търсим ние! Не го гледам, но ми е смешно. Ама изглеждаше смешно пламено страни. Ева, там са про скиловете. И точно се удря в блока. Връщам се за втори рунд. Спарта! Аре, бе. Хакерство. Знаеш ли какво е капан? Хакерство и пак пада. Изчупих ли стото, когато ти бъга? И пак пада. Третия рунд, бейби! Тан-таран-тан. Арта! Аре, бе! Аре, бе, листо! Нали бяхме приятели? Искаш ли аз да се пробвам? Чакай, искам да снимам. Твоя фейлса. Кой рете? Еми аз съм тук. Ето, какво ти казах? Сетих се как. Да. Не можах да скоча. Интересно ти пламен. Не го гледам, но знам, че е смешно. Аз знам. Добре, Можеш сега ли го видиш в канала? А! Топа не може да скочи 2 блока. Майко! Значи хората ще гледат само как пламен се ръси, аз след него. Не, ти беше преди мен, аз го казах и аз израсна. Време е да оберем нашата ферма! Само да не обереш моята... Еми аз искам... Как е? Брат, ела тук да снимаш, защото... Пак ли Чакай, ще чакай. Ти, вие на моята къща ли скачате? Да. Да, опитваме се да скочим през това прозорец отстрани, но не ни се получава. Да нещо човек не става. Изчакай ме, Валю! Аре, идвам. Има някакъв лек лак при мен. Да, хора, гледайте. Глед са! Фейл номер 1! Добре. Хакерство! Сега ще степим. Ей, каничила! Виждам ви как падате. Така се хаква. Виж? Така се хаква. Стига си чубил от къща ми. Как паднах от единствената дупка, бе? Его и то се става. О, чакай. Мале, колко ресторан имам да превръщам в блокове. Пламен, стига, не му чупи цялото дърво. Стига, пламене! Човек се опитва тук да си крафтва в крафтинг тейбъл, ти ще му щупиш дървото и да му падне къщата. Тук трябва да си правя хляб. То не че ще падне, то ще Да, лети. то ще лети, ама. Това трябва да го От направя. моите къща. Вижте, това е хакерство. Използвам хак. Flying House. Току-що си призна. Аре, бан, аре, чао. Добре. Ами, чай да ви колко е станал дълъг клипа. Мое 18 минути. Аз мога не знам къде си го видя. Сериозно. Кое 18 минути и половина? Ние почнахме по едно и също време, човек. Не, аз почнах малко преди теб. Добре, аз отивам да копам пара. Аре бе, Сашо, какво ми крадеш това? Какво ми го крадеш Repair Station, бе? А после аз съм ти откраднал Какво бе, а ти имаш само една табела, аз съм си сложил две. Това не е кражба. И всъщност Пламен той първи го каза. Да. Ама той не се сети да си го сложи на това. Ама негова беше идеята да го кажа така. Чакай. Ама След не около беше. минута спирам моето клипче. Кое кажеш? След около минута спирам моето клипче. Защо? Не бе, никога не трябва да казваш кога ще спираш това клип, бе. Хората ще отекчат и ще изгубят интерес. Окей, няма да казвам повече. Това ми е последния път, хора. Сори. Ето вече знаят. Да. Уби магията! Еми, другото ми клипче е половин час. Аре бе! Сега трябва да се връщам. Тука, тика. Не ще да правя, ма забравих какво. Пламене да имаш 4 голд. Ще дам 8 айрон. Ще ми дадеш за 4 голд 8 айрон. Да. 4 голд е половин голден епълка. Ти се едно ще си правиш. Добре, ще ти дам една голден епълка, искаш ли? За какво? 4 Окей, голд. за 4 голд една голден епълка. Ясно Равностойно на 8 айрон. си. Дай ми 4 голд.
Съм си и пекал голда. Вау! Поне ми дай рудата. Бре, за какво ти? Ще видиш. Това е любимата реплика на Сашо. Като го питам нещо, той ми вика. Аз Мата, го питам, за пламен има какво ти е? дупка! Пламен има дупка! Тихо, че моята бутна в нея. Да, добре. Ти само ще паднеш от нея. Окей, аре. Аре, бе, човек, просто ми дай айрона. Не! Така, искам да видя голда непалка. В ръката ми е! Та ще ти я видя. Вау. О, Саша, вау. Така. Сериоз? Вържала. О, добре. Да видя какво правиш. Човек, аз просто ти взема 8-те голд и това е. 8-те гол? 4-те голд. Сашо, искаш ли да ти ги дам безплатно? Дай ми. Добре, айде ще ти ги дам 4-те гол. Половин час човек за едни 4 голд. Ето бе, ето ти ги. Чакай. Сашо, ето видя ли, забързах процеса. Ето. Аз знам Пламен кога ще каже, че ще ги даде вече. О! И вместо да си изхъбиш голда за голда непалката, можеш да ги използваш пред тебе. Не съм, те са ми от Kid Start. Ай, не! Предател! И аз да му викам Сашо и после се сетих. Падай! Стига бе, пламене! Спокойно бе. Дай, запуши ми го с каблстон. Поне да не паднеш за момента. За момент. Кни се. Аре бе, какво стана с клипа? Да. Еми, хора, това ще е за клипа. Дано да ви е харесал. И ако Айде. ви е харесал, оставете лайк или съб, каквото решите. Да. Довиждане. Това ще е доста добре за нас.